Иване, като гледах това си мисля, сега след като си отиде Божидар Димитров, дали няма отново да бъдат занемарени тия паметници? Дали ще има кой да се грижи за тях? Дали ще има някой, който да ги приеме за своя лична кауза? Или отново всичко ще потъне в прах, ще почне да се руши, ще почнем си говорим, че ето няма кой да се грижи, няма пари, държавата да помогне, общината да помогне и да се затлачим отново в нашите дребни балкански страсти. Виж, нещата у нас се движат от хора, които имат чувство за мисия. Ако има такъв човек, всичко това ще бъде съхранено. Виждаш ли такъв човек? Ами, аз друг не познавам. За съжаление, може да има и дай Боже да има. Аз се страхувам от друго, което се случва с такива хора. Те не само се опитват другите хора, за които ти говори и които не го харесваха като историк, да бъде забравен. Да бъде омалуважен най-малкото. Да бъде омалуважен, но и се страхувам да не правят всичко това, което направи Божидар Димитров, също да бъде омалуважено. Това би било предателство вече към България. Искам да кажа, че когато пътувахме за да снимаме тези военни паметници, единственото място, до което ни отидохме, беше Одрин. Много ми се искаше Божидар да разкаже на място за обсадата на Одрин, за героизма на българите. Но тогава в Турция беше в сила извънредното положение и негови приятели не предупредиха, че е опасно за български журналисти да снимат по тези места. Турция не е позволила и сега не позволява да се направи паметник на загиналите български войници и офицери, но 4 паметни плочи на загинали офицери, благодаря на един велик българин, за запазени в българската църква Свети Георги. Като директор на Националния исторически музей, Божидар Димитров подпомага реставрацията на двете български църкви в Одрин. Свети Свети Константин и Елена и Свети Великомъченик Георги. Когато почина Божидар Димитров, всички сме плачехме тогава. И турци, и българи. Защото тук събирахме всички приятели. Мечтаяхме на български месец нещо да имаме тук. И когато дойде и изселниците, имаме толкова много приятели в Одрин и Тракия също. Когато идва тук, винаги качи там музей. И ние винаги казваме Богто просто Божидар Димитров даде ръка. Затова така да остане. Всичко, което виждате във витрините, тези накити са предоставени от Национално-историческия музей. Всеки път, който го виждах по телевизията в директно предаване, аз просто се отдъхвах. Знаех, че той е сред нас и може да допринася още повече за България. Той беше голям родолюбец и се гордееше, че е българин и ние трябва пък да се гордеем, че сме имали такъв човек като него в България, че е живял такъв гигант в своята област. От Балканската война, когато починали тук в Одрин сержантите, офицерите, едно време в Киришане, квартал, имало военен гробище. И оттам няма кой да държи на гробищата, и баща ми, и роднините, и карали Константин и Елена там. Видяхме, няма да стане Константин и Елена както трябва. И после носихме тук. Затова тук сега временно и пазиме. И дай Боже, някой ден да направим заедно едно место, паметник, да знаем какво история имаме. Връзката, както е Божидар Димитров, баща ми, и църквата, и нашата деца, това не обединихме в Одрин. Филип Чакарък, бащата на отец Александър, е един от малкото останали в Одрин потомствени българи. Всичко, което е препечалвал, е влагал в укрепването на двете български църкви. Според турския закон, ако им се срути покривът, те остават притежание на турската държава. Прочетох, че ако едно гробище не се погребе човек в продължение 50 години, земята остава за турската. Като нива, да. И общината може да дава да строи улица или някои апартаменти.
Затова Филип Чакъръг настоява пред сина си да бъде погребан върху мястото, където е имало старо българско гробище. За да остане това парче земя християнско и българско, поне още 50 години. И тогава също решил Божидар Димитров и да направим един паметник, ще пишем там, каза. За пръв път чувам историята на Филип Чакъръг. Той също е един голям българин, да, който е пазил там българския дух. Кога заснея тези неща ти? Преди седмица бях там. Каква е там ситуацията в момента? Ами, нормална. В смисъл, няма някакъв конфликт между... А в българската черква идват ли хора? Събират ли се? Продължава ли да бъде някакво огнище там на българския дух? Първо, там не живеят много българи християни, но църквите се посещават от много българи, които ходят в Одрин, дали на пазар, дали на екскурзия. И това са български места, които трябва да се пазят. И тези хора, които, както виждаш, целият си живот Филип Чакъръг е посветил на това да опази църквите. И със смъртта си е опазил и земята. Сега това просто гробище ще остане отново българско за още 50 години поне. Да. Един от паметниците, за издигането на които Божидар Димитров има принос, е на воеводата от Преображенското въстание Ясен Попов, автора на текста на песента Ясен месец вече сгрява, превърнал се в химна Странджа. Потоци, реки, бърда, днес.
Нищо лично, но до сега в нещо лично чухме само мъже да се изповядват. А искате ли да чуете и нашите женски истории? Ако е така, гледайте най-личното, откровено и най-сексапилно издание на нещо лично. С нас Невена и Лилия. Понеделник от 22:30 в шоуто на Слави. Уважаеми зрители, вие гледате специалното предаване, посветено на паметта на Божидар Димитров. Разговаряме за него с Иван Колеков. Иване, Божидар беше доста често в нашите предавания. Търсили сме го по всякакви въпроси. Той винаги се отзоваваше. Беше много сърцат към нас, много отворен и винаги ни е помагал. Ето не случайно и този диск, който ти показа. В него той разказа мен и истории, които предполагам, че много малко българи знаят. Да. Няколко пъти сме го канали през годините. Ние изпитвахме, така мисля, взаимно уважение. Ние към него, той към нас. Защото в тези предавания особено, ние преследвахме една цел. Това, което искаше той, го искахме и ние. Искахме да създадем това самочувствие на българите. Да, както казва Паисий, да знае своя род и език. Аз извадих няколко кратки откъса от тези негови гостувания, в които някои от неговите думи звучат като завещания. Завещания, които той очакваше да изпълнят не неговите близки и приятели, а поколенията на България. По Македония е част от българското държавно, политическо, културно и етническо, между другото. А това от историческа или от лична гледна точка, го казваш? И от съвременна гледна точка. Защо? Защото македонска нация няма. Тя съществува като държавна доктрина, но всички в Македония знаят, че такова чудо няма. Там населението се е разделило, и то доста отдавна. Разделило се на българи и на сърбомани. Добре. Значи запомни, македонски език, сега има много определения за него. Моето определение, отначало трябва да има ново въведение, че е писмена форма на един български вардарски диалект. Един австрийски професор Кронштайнер дава друго определение, той казва директно, това е български език, написан на сръбска пишеща машина. Да, аз съм националист, но националист в английския речник пише така две тирета и пише тире патриот. При 1500 училища има в България, когато идват руснаците. В Русия има 1248. В Англия също 1500. И английски журналисти казват това, което го няма при нас. Във всяко българско селище, село, град, най-голямата и най-представената сграда не е църквата, а училището. Словото е, което крепи, писменото слово, което крепи един народ. 1860 година с Великденската акция обявяваме на света, че в Османската империя, освен руммилет, за такива ни борят, римски народ, т.е. християнски, има български народ. Папата пита своя резидент тук в Одрин, а бе, те хора, какви са бе, толкова ли са религиозни, че се борят за своя църква? И той му пише, Пергалабер се казва, с цел да го уязви, без да знае, че прави най-голямата възхвала на щедрици. Той пише, те хора въобще не са религиозни. Те са атеисти. Те не вярват в възкресението на Христос. Те вярват в възкресението на България. И това е така. На опълченците на Шипка се пада тежката задача. Те са 3000, срещу тях са 33500 турци. Защото дилемата какво е пред войниците въобще по света? Или да загинат с чест до един, до крак да измрат на този славен връх, но тогава Сулейман пак ще мине. Или да отстъпят, когато им свършат патроните, тогава Сулейман пак ще мине. И войната свършва. За те имат само една възможност, която никога не е стояла пред някоя друга армия. Спартанците там на Термопилите загиват. Чудесно, Максеркс. Минава. Те трябва да победят. И те побеждават. Той оцелява българина като троскот в условия, в което никой не може да оцелее и исторически не би трябвало да оцелял. 500 години. Не просто чуждо робство, или иго, или както ще го нарече,
владичество, но ти си лишен през тези години от естествените класи, водачи на всеки народ. Аристокрация и виш клир. Нямаш така. И буржуазия нямаш. Нищо нямаш. Орачи и копачи, както казва от Еспаиси. И въпреки всичко оцеляваш като народ. Шуми Марица. Това е химна на България. Той не е царски химн. Защо е Шуми Марица? Говорих за Шуми Марица. Това е наистина нашия химн. С него е спечелена не само битката на Шипка. До някъде и Дорен е спечелена. И много други сражения, когато е ставало напечено и е било на кантар работата. Тогава някой запева Шуми Марица и тръгваме. Пет войни сме участвали в тях. Тя е била до 44-та година химн на България. Така трябва да бъде. Един народ, погледни англичаните, Даунинг стрийт 10. Погледни вратата. Една обикновена сграда. Даунинг стрийт 10 пише една обикновена сграда. Но това е английското правителство. То си е винаги там. И вместо английско правителство понякога казва Даунинг стрийт 10. Вместо това ние ги меним. Ние президентството трябва да бъде в царския дворец. Това е седалището на държавния глава. Първият ни неофициален държавен глава е Васил Левски. Той там е бил затворен. Това е турския конак. След това Батенберг, след това Фердинанд и така нататък и така нататък. Трябва да знае, че винаги е имало велики българи, че да си българин е кауза. Смятам, съвсем сериозно смятам на тези години, че българският народ има мисия на тази земя. Гледам, слушам какво говори Божидар Димитров, Иване, и така неволно правя паралел с онези хора, които в момента се наричат патриоти. Това са в голямата си част или някакви неграмотни мутри, които ходят там по анцук и се бият в гърдите и правят зулуми. Или пък още по-зле политици, които си пришиха титлата патриоти, пък те са всъщност едни обикновени мишки. А какво всъщност отличава Божидар от псевдопатриотите? Какво го прави толкова важен, че да трябва да говорим за него? Че не беше псевдо. Беше истински. И той, как да кажа, това, което чувствах. За него България не беше дума, не беше история. Тя беше неговата същност. И затова той имаше тази непрекъсната потребност да бъде по местата, които са същността, не същност на българи. Които българският дух е достигал най-високи степени на проявление. И като опозиция на това време, което е на разруха, той намираше упование в тази история, в човека, в българина, не само в историята, а че българина при определени обстоятелства може да бъде такъв, какъвто е бил в тези времена, за които той разказваше с такава любов. Нашата мисия, той каза, че българин има мисия, нашата мисия не е да оцеляваме. Нашата мисия е да създаваме. Уважаеми зрители, направихме това предаване, защото винаги, когато Божидар Димитров говореше за история, от думите му лъхаше един силен и не показан, а истински патриотизъм. Някак си естествен, много български, идващ от сърцето. Затова мисля, че е добре да си спомним за него с една песен. И мисля, че е редно, Иване, да станем прави, защото тя е била химн на България в едни по-добри времена и винаги е била символ на силата на българския дух.
български чеда, цял свят ви гледа, хай към победа, славна да вървим. Български чеда, цял свят ви гледа, хай към победа, славна да вървим. Марш, марш, с генерала наш, в бой да летим и враг да победим. Това беше всичко за тази вечер. Довиждане!